Здравей, България! Сряда след 9. Имам няколко минутки. Традиционно. Има и традиционна рубрика по това време. Ива и Мондио с пореден пътник в тяхната кола. Днес това е Иван Манчев. Сега Мондио ще каже, кажи ми, брат, кого возим ние тази сутрин в нашата кола? Тоест аз трябва да кажа вече. Да. Изпреварихте? Да, добре. Значи, казвам ти, че той е най-популярният български шеф-готвач. Факт. Изключителен, като говорим за работа. Педант в работата си. Изключителен. Влизал съм в кухнята му, все едно влизаш в аптека. Толкова е подредено, чисто, свети, блести. Това нещото, той е в колата. Казвам ти го със сигурност. Да видим сега дали ни носи закуска. Представяме ви шеф Манчев. Добро утро. Добро утро. Мандичка, закусчица. Закуска. Закуска. Няма закуска. Трябва да ти го храна, момчето, отзад. Погледни го, мило. Ще ги отравим. Това как си мислиш, че се поддържа? Да не мислиш, че се поддържа лесно? Не е лесно да се поддържа това. Сутра, колко круасани хвърчат. Аз да ти кажа честно, напоследък при мен хвърчат ябълки. И при мен най-често ябълки. Моя професор, който се грижи за това да свалям надолу, е записал стрикно кисело млекце, ябълки. Къде съм попаднала, значи? Да. Кажи ни, какво правиш ти след новата година, освен че хвърчат ябълките? Освен че хвърчат ябълките, след нова година трябва да си реновирам ресторантите. В смисъл, бях си създал такава програма, за да искам да обновя цели си ресторант. Но най-вече не да го обновя относно това да е помпозен, да е такъв. Да. За мен акцента е чинията. Извадих стените в... Правих ги в тухли и камъни, запазих архитектурата на ресторанта си и исках акцентата ми е чинията, продукта. В момента съм си създал програма на готвачите, да може да акцентирам изцяло върху качество на храната. Тоест винаги постоянно трябва да се апгрейдсваме, постоянно трябва да търсим нови предизвикателства. Много акцентираш ти върху продукта и всъщност това е и част от твоя телевизионен образ. Това, че българина трябва да свикне да бъде по-взискателен към качеството на храната. За мен е важно продукта, първо, който купуваш, той наистина да е с доказано качество, да има история в него. И моите доставчици, които ми доставят храната, така съм си ги подбрал, за да мога да знам, че това, което те ми карат в ресторантите, винаги е било с доказано качество. Но най-важното е, че самият потребител трябва да разбере, че когато има качествен продукт, той първо му носи здраве, първо му носи вкус и трето мисли върху това, което консумира. 2018. Кой е продукта, коя е чинията, кое е така най-модерното нещо, което да се огледаме? В момента трябва да се огледаме първо върху месото, върху зеленчука, т.е. да готвим сезонно. Това, което ти ражда страната, ти трябва да го използваш максимално. Това е супер важно. Не можеш ти на регион от 60 км, което, например, 60 км е Самоков, да има картофи и ти да слагаш в ресторант си бланширани картофи. Това за мен не е правилно. Не можеш да отидеш в Самоков или в Боровец и ти в чинията да получиш първо замразено пиле и след това да едеш бланширан картоф. Но това не е сериозно. Ти като клиент обаче какъв си? Аз като клиент съм изключително непретенциозен. По просто как причина... може да си непретенциозен? Значи, аз не го вярвам. Аз съм непретенциозен тогава, когато поднесат храната и виждам в нея мисъл. Когато, ето, наскоро бях в един ресторант във Варна, и какво се получава? Хората много се постараха, изключително много, хубаво месо, скъпо месо, всичко бяха направили както трябва. И изведнъж до този сос, до това месо, сервират готов сос от прах. Ето това е безхаберието. Ако трябва да направиш оценка на ресторантите, които посещаваш, на това, което се консумира в България, какво ниво сме ние?
Ние ресторантите в България сме изключително така нареченото съвременната дума копи-пейст. В смисъл такъв, почти много малко ресторанти са тематични ресторанти. Много малко са ресторанти, които се показват като философия. Всичките предлагат едно и също. Аз и през кошмари в кухнята, това, което винаги ме е дразнило, че 90% от ресторантите са едни и същи. Имам чувство, че един човек е направил менюто им. Човек трябва да се показва с това, което може. Тук малко манджа с грозде винаги. Трябва да има от всичко по-малко. По-скоро манджурляк. Погладнях. Огладня ли? И аз много обичам да си хапвам. Той затова, нали, минавам на ябълки, но не ми се получава, да ти кажа честно. Предлагам да заменим яденето с пеене. Сутрин, след усиня, сутрин, дечки чиста, сутрин, ще изтешне с теб живо. Сутрин, пълна свежност, сутрин, пълна вяра, сутрин, пълна повиш, светин, безброй, безброй лица. Като бях дете, на 10 години, аз заспивах винаги с радио и до ден днешно обичам да заспивам с музика. Слагам си слушалките и заспивам с музика. И тази на времето имаше нощния хоризонт от 12 до 3 през нощта и много често я пускаха тази песен. Изключително ми хареса, изключително ме зарежда, позитивно ме зарежда. Кажи ни какво те направи успешен в твоята работа? Аз не мисля, че правя голяма разлика от останалите си колеги. Всеки от нас се бори на това, което разбира. Единството, което смятам, че имам късмет от една страна, но от друга страна съм прекалено взискателен към това, което правя и наистина искам да го довърша до край. А телевизията какво ти даде? Телевизията ми даде много. Телевизията ми даде първо самочувствие от една страна, от друга страна ми даде среща с страшно много различни хора, които по някакъв начин ти всеки ден черпиш от тях информация, черпиш комуникация, възпитание, ако щеш, начин на поведение. Телевизията ми помогна много в моето развитие като персонаж, лично за мен. Какво най-много те дразни българските звезди, когато говорим за черешката на тортата? Какво те ядосва, когато ги виждаш как готвят? Ами, ядосваме това, че те правят неща, които никога не са правили. Ядосваме това, че първо искат да се покажат в светлина, която не са те. Това е нещо, което мен не ми харесва, защото всеки иска да се покаже в такъв какъвто не е. А трябва да се покажеш такъв какъвто си. Нали, да разберат твоята същност. И когато започнат на автентичността. Това е идеята на предаването. И да започнат, когато започнат да готвят сьомги, които рядко се готвят, нали? Започват да готвят с авокадо, което без авокадо, не, от авокадо коса нямам. Нон-стоп това тези сьомги, нон-стоп тези зелени салати, нон-стоп тези руколи и така нататък. А всъщност, когато отидат на ресторант или не, почти не ги едат тези неща. Но искат да покажат нещо различно. Кажи ни за кошмари в кухнята, там е по-проблемното предаване. Кошмарно ли е наистина? Да. И имало ли е място, което толкова да си бил потресен от това, което си видял, че да искаш да си тръгнеш и даже и да не си. Аз на много места съм бил потресен от това, което съм виждал, но все пак хората, които участват в кошмарите, първо, нека да ги адмирираме за тяхната смелост, защото те сами ни пишат, сами искат да участват. Но всъщност това за мен са хора, които наистина са се отчаяли или са стигнали до извода, че без тази помощ не става. Но от друга страна, това безхаберие, което те носят, това неподдържане на кухня, неподдържане на чистота, с еднообразното си меню, с всичко това, което са достигнали да стигнат до кошмари в кухнята, означава, че първо, никога не са занимали с тази работа, второ, не се мисли върху това, което работят и най-вече не са взискателни първо към себе си, второ към работата и трето към клиента. Готви си на много популярни хора, на много големи звезди, световни, включително на Клинтон. Да. Имат ли повече претенции по-големите? Ами мисля, че по-големите нямат толкова претенции, да ти кажа честно. Мисля, че те са изключително хора нормални, като всички нас. Няма да забравя Вили Джонс. Единствената му претенция беше, той обича много телешко, беше в моя ресторант. Единствената му претенция, аз тогава пък още не бях си купил хубави чаши за вино.
протокола, който дойде при мен преди да дойде той, той е държал да пие в тумбеста чаша червеното си вино. Единственото само беше като изискване. Аз да ти помагам? Ви помагай. Това ми е една също любима песен. Морска. Тони е изключителна. Да. Приятелка ми е изключителен човек. Много е участвал в черешката на сортата. Изключително позитивен човек. Много е харесал. И ще ни прости сега това пеене. Ах, морето! Ах, морето! Мен остава! Здравей! Как е? О, навярно! Обичаш ли Ах, морето? Айде, пей! Много е хубаво! Морето! Мен спасява! Не иска да пее. Боли си, вика, вие сте такъв провал. Да. Пееме фалшиво, но хубаво с настроение и с вдъхновение. Като чуеш за морето. Топ-тоско ти е за моя работа. Аре сега да ви чуем. Да. Ах, морето! Ах, морето! Мен остава!